Искате да подобрите производителността на вашето стопанство. Атрактивните предложения идват от Interagri България. Обновете машинния си парк сега с зърнокомбайн New Holland. Възползвайте се от уникално за пазара предложение. Първо женеш, после плащаш. Без никакви допълнителни такси и застраховки. Какво бихте казали, ако имахте възможността да получите нов комбайн, да го използвате и да реализирате продукцията си преди да започнете да го изплащате? Сега официалният вносител на New Holland у нас, Interagri България, ви дава тази невероятна възможност. Вземете своята машина сега при преференциални условия и забравете за първата вноска до септември 2016 година. Програмата важи при следните преференциални условия. Подписване на договор и заплащане на аванс от 15%, годишна лихва от 3,95%, възможност за изплащане до 60 месеца и напълно безплатни за клиента, нотариална такса, регистрация, такса вписване за страховки, каско и гражданска отговорност за първата една година и преференциални условия за подновяването им, без такса за управление на лизинга и 0% лихва до първа вноска. Машините, закупени по настоящата програма, започват да работят за вас и да пестят пари още преди да бъдат платени. Освен преференциалните цени и безплатните бонуси, обновяването на машинния парк с комбайн на New Holland води до повишаване на производителността средно с 15-20% и намаляване на експлоатационните и горивни разходи с до 10%. В програмата са включени модели от всички серии комбайни на New Holland, изключително практичните за малки стопанства и накъсани терени ТЦ, най-високо производителните сламотръсни комбайни CHX и неповторимото семейство на световни рекордьори CR. Избирайки Interagri България, работите директно с New Holland, а не с прекупвачи и се ползвате от всички предимства. Получавате пълна заводска гаранция, обслужване в широка мрежа, сервизни центрове от сертифицирани специалисти и мобилни екипи. Експресна доставка на резервни части на достъпни цени, без оскъпяване за транспорт. Получавате желаните машини на време с посоченото от вас оборудване. И не на последно място, ползвате се от най-добрите цени и условия за земеделска техника New Holland.